Роки. В момента тече една нощна атака. Роки. Българската политическа система. Роки. Аз съм штрих от пейзаж. Така мислим. Ние това виждаме на практика. Здрасти. Как? Ами вижте, Здрасти. от типа на толкова хора от Петля. ГЕРБ имат пари, амката толкова от БСП, толкова от еди къде си и прочи. Дай Петля. С което Петля. едва ли не трябва да се създаде подозрение Роки. от публиката, че тези, Роки. вложили там парите си са престъпници. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Rocky. Имената на 500-те вложители, на най-големи вложители в банката е активно мероприятие. Това е. Вие мразите богатите, ето имената, мразете ги, тъй като е много трудно да се обяснява пък и сложно за кредитополучателите, защото ако си спомняте на времето, когато фалира банковата система и ние управлявахме, ние публикувахме на кредитните милионери списъци, а не на вложителите в банките. Вижте как се е обърнала кампанията сега. Happy birthday to you. Тези, които са взели кредит. Това обръщане. Ами тези, които атакуваха банката и които я обрабват. Искате ли факти? Да, Искате ли факт? Един факт. разбира се. Здрасти. Роки. Българската богата холдинг, БТХ, е купена с пари от Корпоративна търговска банка. С кредит от Корпоративна търговска банка. В момента се управлява от точно определени Роки. които са известни. Никой от прокуратурата Роки. известни са на Здрасти. кръг от хора. Здрасти. Прокуратурата въобще не се заинтересова кой е Здрасти. собственик и как е станал собственик. Здравей. на корпоративните Роки. на Здравей. Втори пример. Роки, Роки. Роки, Роки. Роки, Роки. Роки. Роки, Роки. Не, наистина няма. Добро пиле. Добро пиле. Оказа се, че попадна в ръцете на Добро пиле. свидетел пред очите на Роки. българската. Добро пиле. Не може защитен свидетел да придобива сграда в Най-доброто пиле.